Снимка от коридорите на Народното събрание хвана Асен Василев да дава инструкции на шефа на МВР. Снимките са категорични. Василев сочи с пръст, обяснява, а министърът слуша покорно. Колко е независим служебният кабинет, докато Асен Василев дава инструкции на министъра на вътрешните работи. Справедливост по казуса Петрохан? Честни избори? Всичко се прави с наше МВР. Но като цяло, поне местните избори ще ги правим с наше МВР. Само не е ясно дали този е одобрен от посолството. Точно в момента, в който Емил Дечев, 100% човекът на ППДБ, привиква шефа на криминална полиция в ресторант за личен доклад по Петрохан, а Мирослав Рашков вече призна, че го уволниха, за да заметат следите към ППДБ. Служебното правителство, наистина служебно или наше?